Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен са Злати и Бамлапа. И днес ще направим едно предизвикателство на GTA. Както виждате, в момента сме на тавета и ме подгори полиция заради някои от тия двамата идиотчета. Така, днешното предизвикателство ще бъде начин да изкачиме чилият с пукани гуми на АТВ-тата. Пукай моите. Така. Ти е работата вас. Не бе! Моите са такива. Влад, аз не мога ги спукам. Сега трябва да ги изстрижиш вас. Чакай! Аз спукани ли са? Спига бе! Ще ми спукаш! Да бе, спукани са, обаче сега трябва да караме малко така, че да слегна. Да бе, да. Да изчезнат. Да, ма е... Точно трябва да изчезнат. Изчегни къде тръгнат. Аре, готово! Леле, брат, какво е това, бе? Чакай, бе, човек, изчакай заедно от такова, бе. Брат! На мене две ми слегнаха. Или на мен си слегнаха. Брат! Спукайте моите гуми, бе. Те спукани ли си изобщо? Май не слегна. Идва полицията за мене! Ама... Е, пази, звъни на това, бе. А така. Но, дай, стар, спуках и двете, бе. Стой! Това ти спукай моите. Спукай ги? Е... Лестър! Аре, брат! Аре, бе, да. Не мога! Човек! След няколко секунди мога, след една минута! Хелп ми! Е, защо след една минута? Не знам, защото преди малко я чистих полицията. И сега какво направи? Чакай! Трябва да си чака една минута, момент. Аре, чакай, ела тук от началото да почнем, ела тук. Да, чакай. Не! Полиция! А, изчезна! Добре, готови сме. Така. Гледай как фърчат искрите. Ама горе като си изкачиме на... Вижте моите! Чухте ли, бе? Какво? А, чара си... Да, бе. Чилят се чака на... Караме си по пътя, нали? Да, бе. Да, бе, по пътеки. А, давай, тара. Не знам точно къде, аре, вас ти сръгвай напред. Състезаваме ли се? Абе, състезаваме ли се или кой как? Не, се състезавам. Окей, летс го! Power Rangers! Гледай само да не се фърлиш. Няма, бе. Аз съм професионален състезател. Гледа, тук ми очертава пътя! Абе, не го маркирай, бе, човек. Кирвай с нас. Чакай тогава. Аз си мислях, че аз не знам. Е, брат, аз съм си маркирал пътя, кой искаш. Не го маркирай. Стой! Ама изчакайте, нали, аз трябва да съм наотпред. Ти не знаеш. Три и край. Опа! Сега съм наотзад. Не! Не! А, добре. Гледай, това беше на косъм. Злати! Чакай! Сега не мога изкачиш това. Че, бе, не знам на къде съм тръгнал аз. Май съм на тук. О! Добре, завръщам. Давай, чакай, Златко. Златко, чакай. Беше, бе. Чакам, бе. А, тука... А, сега ще кажа за кого. Влака минава. Е, на тука мислим, че. Чакайте, аз не съм го свикнал. Е, брат, чакай, върти се! Ужас! Е, от тука, да. От тука. Това е пълен провал, момент. Давай, дай му! О, брат, ужас. Защо трябва да съм последен? То на игре си си така. На къде бе, Злат? Епа, на тука сме, май. Гази го! Нагоре. А, това ще бъде трудно, нали? Май само как завиваш, това се... А, така. Да не се обърнеш тук надолу. Да не станем на гюбре. По-бавно карайте. Давай пълна газ, защото няма да го изкачиш. Е, на първото много ясно бе, бе. Айде, бич! Как си толкова бързо, бе? Е, измамник тоя с кръстом. Злати, ти ли си на... пред мен? А. Леле, тука са... А, бе, това си колко е бързо, бе. Гъл го с кръстом. И аз не съм се скъсвал. Е, брат, бутни ма! Не, ба, се моля се, не, забиваш ми за силка, да после не мога. Три, ужас, не, край. Изфърли се! Чекайте, аз ще се завърна, ще ми се... Това не иска да спре. Не! Човек, бутни ма! Това си ти ме прецака. Разкари се, човек. Това си ме прецака. Не съм те пропадавам! Ма се и мен прецака. Падна ли, бе? Почти. Не! Пълен фейл, паднах аз. Помощ! Това паднеш ли, ако не си скъстам, няма начин тук.
Стой, стой, стой. Не мога нищо да направя. Може, парни назад. Да, чакай, опитвам се. Първият път, ама се само е бутна. Не съм те докоснал. Да, добре, ама треша минем отстрани. Глупав ли си? Добре, газ, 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 газ. О, е, добре, направи го. Знаеш кога сега ще го изкачим, гле. Аз съм готов. Няма наши, трябва да се върнем чак долу. А, тук има парашут, да го взимам ли? Не, не знам. Аз ще го взема. Вземи го, бе. Сега трудно ще тръгнеш сигурно. Айде, аз прагнах някакво по нагоре. Пристигам. Не е пъти, бе. И аз го взема. Абе, вие не сте много напред, бе. Аз като не спам. О! Фак! Аз се прецаках. Край. Пей, бе, колко е изтук. Аз пачках го! Ужас! Тук трябва на по... Брат, махни се, бе! Поднася, някой ми звъни по телефона. О, добре, аз го изключих. Добре, качихме и това върло. Ох, нагоре става се все по-трудно. Защото трябва да се засилка, като си засилен и пък се хлъзга, като сапун си. С масло. Ей, ляне, прави си кръгчета, аз си ти ужас. Най-гадно тръгването. Некои абълци сте сгазили човека, бе. Аз го оминах. Дерия минах през него. А ти значи не си далеч, бе. А? Значи не си далеч. I'm first place! Съм какво? Не си далеч от нас, бе. Епа, не съм далеч, в смисъл аз се върнах чак долу, човек. На равното. О, what? Добре, Злати. Взели парашют, Злат. Да. Човек, то това е... Не се знае къде ще тръгне! Леле, мале! Край, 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 край. Назадна ще карам, аз съм. Ама на мен са ми по-тънки това! А, самите джанти, виж какви са, защото са къстъмки. Ви имате по-добра основа, аз карам... С едно тенджерета. Тук внимавай! Мръдни, бе! Тук внимавай, че е много тънко. Опа, пред мен има турист. Давай, гази ги! Давай на са... на такова! Бррррррр! На кайма! Тука фанеш и има учен да се върнеш. Еми... Тука ставаш на... Направо в гроба. Само внимавай да не ме бутнеш. Бррррррр! Е, край с мен. Паднали? Не, ма, Васил ме бутнеш. Айде, върви, бе, брат! Ама аз ще затминат... Ти ко мислиш? Няма те чакам. Ти си скъстам. Аз съм горе! Оя! Challenge completed! Е, да качиш по стълбите. Е, дай, чакай сега, ги качвам стълбите в момент. Така. А, брат, what the fuck, бе, е това. Айде, I'm on the top of the world! И тук само мога да гледам през тия. Айде, аз съм горе. Давай, газя! Ама сега аз ви предлагам да скочим през това, през копчето. Чакай, първо искам да скоча на тази жена през гърба. Стой, жено! Злати, ти си тука вече, нали? Айде към скопчето и се запътиме. Стой, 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 стой! Скачаме! Брат, искам да изложа главата по това да я направя на кайма. Аз тук не мога минем нещо. Преди как минах, бе? Преди откъде минах аз? А тебе виждам. Ужас! Добре, Кейса! Е! Не мога да направя отъпсия! Ух! Добре, давайте! Не, Злати! Аре, давай! О, мая, чакай! Няма тегра. Аз съм първи. Скачаме през копчето и... Ама, елате зад мене! Чухте ли ми с парашют надолу продължавам? А, чайте да махта оградата! Или не? Направо през оградата. Чека, обърнах се, не, бъгито ми си отиде. Минете зад мен. Аз съм последен. Ама ела зад мене. Не, аз съм последен. А, добре, вас си чекам. Давай, Злати, пред мен. Чакайте. Така. Аз тръгвам и вие зад мен. Един по един. Аре. Go Power Rangers! Уху! Добре, аз съм реди. И аз съм реди. Не! Не! И аз стреля с базука. Ама аз къде къде стах, ме? Къде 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 стах?
Къде Васил, бе? Васе, давай надолу, бе, човек! Къде надолу, бе? Ох, страт, бе! Защото сега ще те сваля високо. Злати, къде... Не, бе, Злати, не, бе! Дай Васил да свалим! Не! Аз сега не го виждам. Не! Аз го преследвам. Къде е Златъра, бе? А, да, ето го. Не, Злати! Ай, Лан, къде е Васил, бе? Аз не го виждам. Вече и Лан няма да виждам скоро. Айде, не го не го виждам. Хора, аз не знам как изобщо да слезам от тук. Знаете ли къде съм? Нямам идея. На лифта, къде е те, къде са стъбовете? Дали ще има победител? Айде, Илянката! Какво? Аз ще седим тук просто. Ужас. Окей, така, време я за... Втори парашют, бе. Аз ще каца е тук на планината. Явно ще трябва да... такова, да съм убием. На една малка планина. Три, гледай, летим. Прас. Чакайте, аз е така. Хоп. Е, човек, това е много тъпо. И финиш лайн вече, това заслужава малко заря. Къде си ти, бе, Вас? Аз съм долу на плажа, тук на едно... Малко... Близко съм. Уау! Бич! Гръмнах жена с такова с заря право в гърба. Абе, а как да... Къде ми е бъгите? Това на кой е на някой бъгите е тук? Аз ще слезам с него. Дали спанах се, край, въргалям се, не мога, като червей. Къде си, бе? Като червей съм, не знам. Златата червей, мен. Това се огъвам като червей, баш. Това на се бъгите. Червено неко. Или не, това не е едно сигурно. Моето е червено. Слизам. С кво идваш, бе? Три ужас, сега ще се смажам тук. Разкарай се! Get out! Имаш три! Две! Едно! Чакай, чакай малко! Няма, чакай! Ще оправите вие, бе. Къде се е? Вратим се надолу, като пупал съм. Почнах да му броя и му насочих такова с RPG-то и му казах да мърда. Той не мърдна и съответно. Чакай, къде си, бе, човек? Аз ли? Не, Васил. Мъртъв си! Аз пристигам, хора. Назадна. А! Уби ме! Ретард! Еми хора, това ще бъде всичко това видео. Искаме и ние да ви предизвикаме, вие да направите същото с АТВ-то, да си спукате гумите и с ваши приятели да направите същата простотия като нас. Чекай, Васе, финал не е сега, трябва аз да пристигам, не знам ще работа. И да, сега ще чакаме Злати, брат ми нещо ми се прави тук на много силен, ама изчезна. Аз стрелях по Злати мисля. А, Злати, къде си, бе? Ти трябва по мене, бе, знаеш къде съм аз. Охо, той някъде в... Спокойно идвам, ето ме на път, съм почти. Ау! На некоя ТВ-то съм. Животно! Злати, къде... На път. Къде си на пътта, бе? Оу. Чакай, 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 чакай. И губите се скубат, яко. О, тук е мало АТВ-та, бе, брат. Епа, да, ние днеска оттам вземахме някакви АТВ. Така. На плажа, нали? Да. Ела, Злати, имам нещо за тебе, подарък. Добре. Какъв? Злати, къде си вече? Хубав е. По пътто съм. По какъв път, бе? Път, къде като отгоре има някакъв път? Не си там, бе. Сега се стигнах на плажа. Fireworks for you, bitch! Аре! А че, това не си бил ти, бе? Не, бе! Идиот! Чай са. Опа, ченгете. Чек, Иляне, не. Иляне, не. Не, Илане. Не, Илане. Окей. Добре, тук нещо война ли се разразя? Кучи син! Ау! Не! Що? Това не възможно. Ама аз пръв те... Ей, шутно, ракетата после те настигна. И хора, това ще бъде всичко това видео, казах ми предизвикателството и... Бай-бай!